Мистериите, заобикалящи местността Евлия Баба. Светилището Евлия Баба, на което ще спрем вниманието ви в следващото видео, се намира североизточно от село Нова махала. Селото е разположено в западните склонове на Баташка планина на 1150 метра надморска височина. По последни данни, населението на Нова махала наброява 2660 души. Самоопределят се като мюслюмани сунити. Смята се, че са потомци на някогашните юруци. Населението на това село е дошло през 16 век от Беломорска Тракия, а друга част от Турция заедно с завоевателите. Първоначално идвали по тези места с добитъка, с коне за паша, а през зимата пак се прибирали по Беломорието. Това са юрушки турци. Омръзнало им да пътуват пролетно и есенно време и поискали да останат тук, така се е появило селото. За първи път селещите е споменато с името Ениджи Джума Махале, новичката петъчна махала, в турски регистър през 1576 година. Всички турци от околните села идвали в селото в петък за петъчната молитва Джума Намаза, откъдето се предполага, че произхожда и старото име на селото. От 1934 година и до днес то носи името Нова махала. Новомахаленци посрещат много от празниците на светилището Евлия Баба край селото, върху което ще спрем вниманието ви. То е разположено на около 2 км североизточно от селото до стария път за Пещера. Има две постройки – стара, полуразрушена и нова. Вдясно от входа в новата, върху стена, има надпис на турски език. Бимбир, İlk 1968 yeniden Tülbe-i Buran, balıkçı Ali'nin oğulları İsmail ve Ali, 10 Mayıs 1988. Преводът гласи следното: 1001, първото основаване, 1968, отново Тюлбетук, на Балъкча Али, синовете Исмаил и Али, 10 май 1988. Надписът дава сведения за построяване на първото светилище през 1001 по хиджра или 1592-1593 година. Бето е отново ремонтирано през 1880 година, според твърденията на ходжата на селото, черпещ сведения от стари разписки. Новото светилище е построено в 1968 година от Балъкча Али и е обновено през 1988 година. И двете постройки са ориентирани юго-исток-северозапад. Старата постройка е градена с течен камък, така наречената суха зидария, а новата с тухли и бетон. Измазана е с бяла вар. Михраба й е с полукръгла форма с ориентация към Мека. Вътре чистотата и редът говорят за добре поддържано и често посещавано свято място. Вътре в хутбето кърпите на стената, влизайки отляво, са за крака, а тези отдясно са за ръце. Ползват се след абдест за избърсване. Тези кърпи обаче ползва само ходжата. Всеки друг, който дойде да се моли, си носи или предварително си е взел абдест. Заставаме върху килимчето с ориентация към Мека. На стената пак с тази ориентация е сложено копие на страница от Корана, където се изброяват всички пророци. Тук е мястото да обърнем внимание и на названията на святото място, които се използват в селището, а именно Божарник, хутбе, светилище, тюрбе. Бе е мюсюлманска проповед, четена от имама по време на петъчното полудневно богослужение в джамията, а така също и по празници. Основното предназначение на святото място е именно общението с евлията, светия проповедник, чрез молитва. Светилище е място, олтар, постройка или комплекс от постройки, посветени на дадено божество, в което хората вярват. Тюрбето, гробница, е малък мавзолей, характерен главно за османската архитектура. При алевиите тюрбетата обикновено са разположени извън селищата или в техните покрайнини, като в тях се провеждат религиозни церемонии, а около тях събори на определени празници. Сега ще се опитаме да спрем вниманието ви върху легендата за Евлия Баба. Едно от най-разказваните е тази, свързана с причината за построяването на хутбето. Един от първите ходжи на село Нова махала, тогава Ениджи Джумая, бил Асан ходжа. Той бил праведник и почитан от цялото село,
но за жалост починал. Не се знае годината. По време на жътва. След погребението му, хората продължили полската си работа. Тогава нивите на село били над него, отвъд Узунчешма, към Пещерско. Една вечер, връщайки се от жътва по тогавашния път за Пещера, точно в часа на вечерната молитва, жътварите чули гласа на починалия ходжа, който пеел. Аллаху екбер, Аллаху екбер, Аллаху екбер, Аллаху екбер. Всички със страхопочитание спрели, поклонили се и се заслушали. Та нали ходжата починал толкова скоро? Гласът му се чувал от високата скала силно и ясно. Нямало и капка съмнение, че бил неговият, защото всички са го познавали много добре. И как иначе, като съвсем доскоро са го чували всеки ден да пее в часовете на молитва. Хората се прибрали по домовете си без обяснение за случилото се. Това било повече от чудо. Същата вечер Хасан Оджа се присънил на неговия мюезин, помощник, човекът, който се погрижил за неговото погребение, Осман. Той му обяснил, че от Господ е направен евлия, светец, и иска от хората да му направят хутбе на мястото, където чули гласа му, а той от тук нататък ще пази селото от градушки, суши и всякакви злини. Станал евлия, закрилник на селото. Веднага след случилото се, хората започнали градеж на споменатото място. Използвали дялан камък, който карали с воловете на Самари. Всеки помагал, както и с каквото може, включило се цялото село. Така през 1593 година и според надписа върху каменната плоча на новото хутбе, те го изградили. Волята на евлията била изпълнена. От тогава невидима за простосмъртните жена се грижала за чистотата на хутбето. Винаги божарникът бил почистен и имало налята вода, която говорило за нечии грижовни ръце. От тази жена може би са останали и намерените там чифт-цървули и един пръстен печат. Пръстен печат може да се носи както от мъж, така и от жена, но като че ли такива украшения са склонни да носят повече мъжете. За жените пръстена печат е просто аксесуар, а за мъжете тя е определен имидж, завършващ штрих като пръстен. От древни времена пръстените печати не са били само украшение, а знак за власт. Не всеки е можел да ги носи. Първоначално те са били привилегия на царете, висши военни лидери, ръководители на ведомства и висши духовници. С тях те не само са запечатвали писма и ценни книжа, а са действали и като факсимиле. Факсимиле е копие или репродукция на книга, ръкопис, рисунка, произведение на изкуството или друг документ с историческа стойност, изработено така, че максимално да се доближава до оригиналния източник. В някои случаи, за да се гарантира, че документът е валиден, е било необходимо да имат лични пломби, печат. Това потвърждава волята на собственика. След много проучване открихме, че за да се разбере надписа, пръстена трябва да се обърне огледално. Много хора ни казаха, че е на арабски. Първата част е нещо като стих от мъдрост. Като пръстена на Соломон с надписите "Всички неща преминават". Или се предполага, че е надпис цитат от Корана. Предполага се, че е гравиран името на собственика. След като потърсихме повече информация за пръстените печати, открихме няколко неща. Първо, може да се каже, че пръстенът, който е намерен в Евлия Баба, да е от османско време. Това е само предположение, не е потвърдено. Второ, първата най-главната част да е със следния превод. Всеки нападател трябва да бъде наказан. Трето, 95% от хората, които попитахме за превода, са сигурни, че в долната част пише "Синовете на Абдуллах". Другото нещо, което открихме, е материалът, от който е направен пръстена. Сребро, ахат.
Ахатът е много разпространен камък и е известен в различните култури повече от 6000 години. Най-ценното магическо свойство на ахата е това, че пази собственика си от опасност, заговори на врагове, енергийни вампири и атаки от различен вид. Ахатът защитава, събужда духовността, удължава живота и прави мъжете по-мъжествени, а жените по-силни. Значението на ахата е здраве, дълголетие и успехи. Най-големият празник, посрещан на хутбето, е 6 май, Адерлес, денят, в който от селото отиват, за да се поклонят на това свято място. Този ден бележи началото на новата трудова година. Освен новомахаленци, на поклонение идват и хора от други краища на страната. Обреклите се дават курбани и се молят за здраве и плодородие. Тук се колят и курбани на големия за мюсюлманите празник Курбан Байрам. В курбана много често прибавят и вода от ибрика. Ибрикът е съд за вода, който наподобява кана или други съдове за вода с различни размери. Използва се за носене на вода, като особено е популярно използването му за хигиенни нужди, поливане при миене. Посочените празници не са единствените, на които хората посещават това място. Винаги, когато имат нужда да се молят и да потърсят помощта на Евлия Баба, те идват тук, за да бъдат по-близо до него. От хутбето се отправят и молитви за дъжд и плодородие, които според хората винаги биват чути. Те твърдят, че след построяването на божарника не се е случвало градушка или суша да помете реколтите. Според преданието, Евлия Баба обещал да защитава земята от хутбето към селото, но за земите от Узун чешма, намира се под хутбето, към пещера, не поема отговорност. Точно така и станало. Затова хората изместили нивите покрай селото и под божарника, в земята, която Евлията е посочил, че ще пази. За Узун чешма хората не бяха единодушни в казаното. Според едните това е вода, извираща от стъпката на Евлията, намираща се над нея, малко по-нагоре в ливадата и има целебни свойства. Лекува стомах заради мекотата си, а според други, по-голямата част, това е просто изворна вода, която няма никаква целебна сила. Използват я за приготвяне на курбани по празниците, които посрещат тук. Ако силно вярваш и си праведен, рано сутрин в събуждащата се гора можеш да чуеш пеенето на Евлия Баба или дори да го видиш, застанал върху скалата. За пръв път той се появил въплътен в образа на огромен и силен мъж по време на войната, за да помогне на изпадналите в беда мюсюлмани. Чудото, което Евлия Баба е извършил, за да помогне, може да се обясни само с свръхестествените му сили. Воюващите видели огромна на брой войска, облечени в зелени униформи, да настъпва без страх. Гледката била наистина страховита и обърнала войската на огнетените в бяг. След това на тази чудновата войска изчезнала толкова бързо, както се и появила. Никой не могъл да обясни видяното. От това появяване на Евлия Баба горе под божарника е останало и ясно се вижда стъпките му, отпечатана върху камъка под хутбето над Узун чешма, с другия крак стъпил чак в местността Кравище. И сега виртуално ще ви заведем там.
всички споменати по-горе места са свети. Монетите, конците или части от дреха са навсякъде около стъпката при Узун чешма и Ибрика. От тях нищо не бива да се пипа и взима. Според поверието, този, който оставя дреха или конец, оставя всичко негативно там и тръгвайки си, не бива да се обръща след себе си. Така загръбва всичко. Необясними сили защитават това свято място. В тази връзка новомахаленци разказват следното. Човек от пещера не повярва в казаното за Евлия баба и решил, че ще вземе камъка със стъпката му, за да го използва за строеж. Вечерта го запрегнал със 7 чифта биволи, изтеглил ги почти до пещера, но се е смърчило и се наложил той и приятелят му да останат в гората, за да пренощуват. На разсъмване за голяма тяхна прочуда камъкът не бил там. Върнали се да го търсят и го открили на същото място, от което го взели с толкова мъка. Маяни от силата, която го е върнала на мястото му, те и не помислили вече да го вдигат. Друго по-разпространено предание разказват, че батачани не се помнят имената им, решили от същия камък да си строят къща. Изтеглили камъка до селото, но на следващия ден за тяхна прочуда той пак се върнал на мястото си, а те скоро след това ненадейно починали. Много са хората намерили тук изцеление и решение на проблемите си. Едно от най-скорошните изцеления на това място е свързано с млада жена от селото, която се разболява нелечимо и вярата остава последната й надежда. Тъй като медицината е безсилна, тя се отдава на вярата. Идва за да се помоли в хутбето заедно с сестра си и майка си. Още не приключила молитвата, нейните близки виждат около болното им място да кръжи една пчеличка. Тя направила няколко концентрични кръга и изчезнала. Още на другия ден, след случилото се, въпросната жена се почувства много по-добре. След известно време, в което продължила да посещава хутбето, тя напълно оздравяла. Друг случай разказва за жена, страдаща от нестихващо главоболие, което се появявало в определен час на деня. Тя също чула за силата на Евлия баба и решила, че трябва да потърси помощ. Обърнала се към тогавашния ходжа, който заедно с нея от хутбето отправил молитва за изцеление към Евлия баба. Веднага на другия ден главоболието отслабнало и скоро напълно изчезнало. Много подобни истории говорят за светостта на мястото и силата на Евлия баба. Много са и хората намерили изцеление, а единственото, което човек трябва да има и да носи със себе си, идвайки тук, единственото, което ще му помогне да се докосне до чудото на Евлия баба, е вярата.